Изключително експресивно начало. Лентата е един от най-силните уреди на Ана Бесонова. Много красив пирует и много добра интерпретация на музиката от Ромео и Джулиета. Изключително елегантна гимнастичка Бесонова. Тя е сред най-високите състезателки. Много женствена и изпълненията й винаги са наситени с много емоция. Изключително интересен елемент. Малка грешка точно на края на прекрасното съчетание на Ана Бесонова. Ана Бесонова има 3 сребърни медала, а в момента получава и най-висок